Кметовете на кметства страната дадоха едноседмичен срок на правителството да бъде подновен диалога по основните им искания за самостоятелни бюджети и връщане на прага за пряк избор на кмет от 350 на 100 души. Ако това не се случи, местните управници след седмица трябва да излезнат с решение дали да започнат протести по населени места. Националното сдружение на кметове на кметства България проведе открито отчетно събрание в местността Паниците в Калофер. А не те ни излагаха за това, че нашето искане, което ставаше въпрос за бюджета, всяко населено место в България да си има собствена бюджетна рамка и кмета на общината да бъде длъжен да изпълнява, не се случи нищо. Влезли на първо четене, както бяхме се договорили с премиера от Министерския съвет, влезна на първо четене, мина и оттам нататък се скри дълбоко, дълбоко някъде в реликвите и никой вече не иска да обърне. Но още по-лошото е това, че ние, когато направихме среща с госпожа Караянчева като председател на Народното събрание, при влизането с нея, когато бяхме оговорили час, тя лично ни каза, че тогава ще ти ни приеме. Само след две минути разговори каза, че са извикали, тогава е извикал господин премиера и ни остави в ръцете на господин Валери Симеонов, който каза, че трябва да започнем едва ли не от начало. Е, това вече е много несериозно. Това всички колеги сме го отвратени направо, затова може би, не може би, а почти сигурно е, че тези хора, ако ни чуят, ние не сме им дали срок. Но срокът няма да бъде по-голям от една седмица. Ще изтъпим новата седмица така, но следващата ще съберем пак и тогава ще вземем решение, което може би за тях няма да бъде приятно. По време на събранието кметове на населени места и кметски наместници поставиха и други проблеми, които стоят пред тях. Аз съм също единствен представител на община Шумен. Моите колеги, които някои от тях са и членове на управителния съвет на сдружението, по уважителни причини не присъстват. Не мога да кажа, че нарочно го правят и аз ги извинявам. Не съм дошъл тук да ви се оплаквам, но за да разберете ситуацията, каква е, би трябвало да го направя. Така, в община Шумен не се спазва нито конституцията, нито законите, нито абсолютно всякаква правна норма. Последното нещо, което се случи в община Шумен, е едно грубо нарушение на Конституцията на Република България. И то не е само от господин кмета на общината, който е бивш ВКР, член на старата комунистическа партия и в момента е член на ГЕРБ, ПП ГЕРБ, но това няма никакво значение. Отнася се и дори до Общински съвет Шумен, който не пожела да се съобрази с едно пряко волеизлияние на народа на република, на кметство село Мадара, на село Мадара, което пожела с едно редовно уредено и проведено общо събрание на населението по закон, написан специално за тая цел, за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, да имат самостоятелен бюджет, да разполага кмета с имотите, т.е. не да разполага, да ги управлява и по този начин да извлича полза за своите съграждани с имотите на територията на село Мадара и на землището му. Оказва се, че абсолютно всички, не абсолютно всички, почти всички от Общински съвет Шумен не разбират значението на едно решение на техния суверен и съм много разочарован. Между другото, искам да помоля колегите ми тук, присъстващите колеги, да ме подкрепят в една инициатива, която сме поели, която би могла да даде възможност на малките населени места да се обособят като самостоятелни административно-териториални единици. Това може да стане единствено с промяна в Закона за административното териториалното устройство на Република България. Затова имам подкрепата на някои депутати от Народното събрание. Надявам се, ще привлечем и други. Надявам се, ще имаме вашата подкрепа. И така, става въпрос за промяна, така че населени места, които имат, да кажем, както Калофер, национално значение, както Мадара, която има също обекти даже от националното и световното културно-историческо наследство, да имат право с решение, с
чрез референдум да се обособят като самостоятелна община. За тая цел сме подготвили национална гражданска инициатива, изразяваща се в събиране на подписка от всички граждани на Република България, които да подкрепят нашето предложение. Между другото, него съм го пратил и до господин Румен Стоянов, който ще го прати до вас, и вие като оператори на лични данни ще имате възможност, при ваше желание, разбира се, да помогнете да решим този въпрос. Дебело подчертавам, че Националното сдружение няма политически оттенък. Идеята на Националното сдружение е от най-малкото населено място, от най-малкото кътче, където е в България, да знаем проблемите по селата, на хората по селата, за да можем да ги кажем. Идеята на сдружението е да направи Facebook страница, в която да може абсолютно навсякъде всичко да се чете, да се знае какво се случва. Да съзнаят какви са, всичко да е така наречената модерна дума прозрачност, да съзнае абсолютно всичко какво се случва, какви постановления се изкарват, какви решения правят прокурори, какви решения правят полицията, как се правят нещата, как се правят нещата в съдилищата, кои кметове и кои общински съветници вземат грешни решения против интересите на хората и на малките населени места, които дори наши колеги кметови и кметски наместници, които не си вършат работата, да бъдат изтъпанени, да съзнае цяла България къде какво се върши. Защото в момента всичкото нещо ние се борим до сега поединично и нищо не става. Търсим колектив, търсим абсолютно всичко и всеки да знае. Не мога да възприема едно нещо, как и цялото сдружение, целият управителен съвет, как е погазна конституцията за вземане на съгласуването на малките населени места за 350 човека. Значи в тия 1180 кметски наместници в селата живеят близо 200 000 човека. Тези 200 000 човека е потъпкано правото на конституцията, е нарушена, не могат да бъдат избирани и не могат да избират собствения си кмет. Значи избираме президент, избира се Народно събрание, избираме общински съветници, избираме общински кметови, а хората, които са по селата, които знаят кой да ги води, няма как да бъдат, да се изберат човек или те самите да бъдат избирани. Тук има неща, примерно ще кажа един пример с град Мадара, кметицата на град Мадара, как едно село Кюлевче, община Шумен, цялото село е направило подписка, иска абсолютно всички да кмета да си остане, който в момента по новия закон е кметски наместник, и въпреки това кметицата назначава кметски наместник. Не знам на нея кой ще потърси отговорност за безстопанственост, за това, защото селото в момента по една или по друга случайност бях там, видях, че селото е страшно занимарено. Аз съм кметски наместник и благодарение на кмета на общината в Плевен послушах гражданите, послушах хората по селата, какъв е техния избор, и затова ни оставих. Слуша се в думите на хората по селата. Сега ще ви прочета едно стихотворение, което е много силно. Надявам се да успея да го прочета, защото накрая винаги се разплаквам. Но това е истината за нас и за нашата държава. Защо се казва стихотворението? Защо България? Защо от ден на ден се пусто си? Къде са твоите чеда? Защо родината напускат? Защо дари над ней десняк? Да мият някъде чинии и да целуват чужди бряг? Каква е тази оресия? Защо? Кому е тъй угодно? Да спят по паркове, по гари, да тъпчат името си родно и да проклинат теб, Българио. Пустеят нашите села, угасват български огнища, зарастват с бурени поля, а ние май не правим нищо. Защо един богат народ с дълбоки корени и име, запазвано от род в род стотици хиляди години, народ изграждал градове, можал държави да създава през още ранни векове? Какво? Какво сега му става? Народ с култура, с книжнина, народ с история голяма, народ с велики имена. Как бъдеще за него няма? Защо пропъждаш умове? Защо не хаеш за таланти и караш българско дете, дете да е на емигранти, които ходят по света отчаяно да търсят изход от българи с голямо Б? Такива стават по происход. Когато някой все пак успеха там далеч прегърнат, нали се знае, че назад те никога не ще се върнат?
Не ти ли липсват те на теб? Не те ли майко заболя, че там роденото дете, то българин не се явява? То няма вазова да знай и българче да се нарича, а с чужди букви в чужди край, то чужди думички ще срича. Че няма то в Балкана стар да търси ягодка и китка, че няма то на 3 март с гордост да изкачва шипка. Че с Левски не ще се то гордей, че няма Ботева да жали. Върви, народе, не ще пей, мила родино, едва ли. Защо, България? Защо? Благодаря ви си. Отворението е написано от една жена, която живее от дълги години в Виена. Събранието на кметовете уважиха народен представител, представители на обществени организации, сдружения и общински съветници от Карлово. С Румен Стоянов се познаваме от доста години. До преди 5 години бях и командир на поделението тук и сме работили прекрасно, когато се организира и от кмета на Калофер мероприятие не само за Христо Ботев 2 юни, а и да защитим българското. Силни думи бяха казани и госпожата, която прочете и това стихотворение, наистина вълнуващо. Ние се намираме непосредствена близост и до родното място на Васил Левски. Преди повече от 150 години той е тръгнал сам да обикаля по градове, села, паланки на поробеното ни отечество, да създава революционни комитети, с които да запали искрата на надеждата, че българите могат и трябва да живеят в свободно отечество. Той ни доживява мига на свободата, но той ни завещава заветите си. И ако всеки един български държавник, политик, които много обичат да си кичат с неговия портрет и го слагат в своя кабинет, но винаги е зад гърба му, защото явно съвестта им проговаря и нямат доблестта и достоинството да го гледат в очите, ако ги прилагаме тези завети в живота, не само в личния, а и в обществения, ние ще бъдем наистина един земен рай, както се пее в нашия химн. Но ние се намираме и в очертанията на народното място на един също не по-малко велик българин, революционер, поет Христо Ботев. Той казва: няма сила и власт над оная глава, която е готова сама да се освободи от плещите си. Именно вие сте тези първоприходците, не 100 човека, кметове на населени места, които категорично заявявате, че търсите и устоявате вашите права. Тук кмета, не запомнях от кое, на кое е населено място. Да, Григор Вашко. И той славен велик българин, казва: разпространете, имате приятели сред другите кметове. По груба преценка мисля, че са 3500 кмета. Някъде там. Хора, блокирайте тези населени места. Вие сте лидерите на населените места. Имате по 5-6-7 мандата. Нали, той се казва: аз съм от ГЕРБ. Сигурно започва от друга партия, защото преди там 20 години ГЕРБ го нямаше като политическа сила. Вие сте лидерите, вие сте избраните хора с най-голямата тежест. Блокирайте населените места и да видите как ще чуят. Сега се говори, почнаха управляващи, търсим диалог с протестиращи. Какъв диалог, бе? 10 години са правите с едно високомерие, надменно с арогантност към народа български и сега изведнъж ще сетихте, че съществуваме като народ. И тук да напомним тази порада, защото Румен е пълнил многократно. И да гръмне този завет и на Левски, и на Ботев, и на Базов, и на плеядата стотиците хиляди българи. Така че ние категорично ви подкрепяме и ви благодарим, че пък ви подкрепяте и протести, и в някаква степен и нашия президент, който към момента е единствения остров, който остава на надеждата за опазването и съхранението на България. Още веднъж благодаря ви, пожелаваме ви да имате достатъчно сила, достатъчно енергия, воля и да отстоявате вашите права.
бъдете живи и здрави и призовавам все пак, тук е и господин Максим Генчев, един голям български режисьор, който работи по създаването на филм за Христо Ботев. Ако може, не сега в момента, кой с каквото може, нали, е хубаво да съберат финансови средства, за да финализираме и този филм. Ботев го заслужава. Още веднъж, бъдете живи и здрави за България, която е над всичко и над всеки. Няма по-велико нещо от България. Благодаря ви. Кметовете ще изпратят декларация до правителството с основните им искания. Ако до седмица те не бъдат чути, ще излезна с решение дали да оглавят протести в населените места, които управляват.